Здравейте, българи! Техномаркет открива нов обект в Екзопарк, известен доскоро като Джъмбо Плаза. Откриването е на 10 април в четвъртък. С Техномаркет правим голям giveaway. Даваме ваучер 10 000 лева, с които можете да си купите каквото пожелаете от магазина на Техномаркет или да го продадете на тъщата. Даваме също 5 перални със сушилни горение, 5 съдомиялни горение, 5 хладилника горение и 5 фурни за вграждане горение, 5 бойлера Теси, 5 машини за сладолед Ninja, 5 климатика LG и 5 телефона Xiaomi. На 5 април по време на лайв в присъствието на нотариус ще изтеглим 100 човека, които трябва физически да присъстват на официалното откриване на магазина на 12 април. И там ще изтеглим победителите. А ако искате да участвате, следвайте мен и профила на Техномаркет в Instagram и тагнете под поста в коментар някой, който да ви завиди.